Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един двустаен апартамент с камина, който се намира в идеалния център на град Банско, не много далеч, около 5 минутки пешком от центъра на града. Апартаментът е напълно обзаведен, в момента живеят хора, затова е малко претрупан, но това нещо ще бъде махнато, личните вещи. Това е коридорчето с събувалка и закачалка, гардеробче. Тук имаме малка баня. Забравих да кажа, че апартаментът се намира на 4-ти етаж. Имаме индивидуални партиди за ток и вода. Имаме асансьор. Малка такса поддръжка. От коридора, от антрето се влиза в холчето. Има малки изкосявания, въпреки че това не е последен етаж, как пак повтарям. Апартамент се намира на 4-ти етаж, но те са нормални. Тук имаме голям диван, който спокойно става на легло в холата. Това е масата. Сега ще покажа кухнята и камината след маничко. Тук имаме маса за 6, голям хладилник, перална с сушилка, мивка. Имаме прозорче към мивката. И ето така е обособена кухнята, като в отделна ниша, което я прави много удобна и много практична да не цапа хола. Ето показваме сега хола от другата страна. Тук се вижда и камината. Тя е напълно действаща, работи на дърва, т.е. работеща камина. Показваме така. Имаме два телевизора. Те ще бъдат оставени при напускане на апартамента. Сега имаме климатик, който е инсталиран. Това също е много важно. Който е Daikin, много хубаво качество. Имаме балкон, който гледа на изток. Т.е. този апартамент е източен. От тук изгрява слънцето, т.е. сутринта рано тук ще имаме слънце. Ето така показваме. Това са родопи. И от тук изгрява слънцето. И тук надолу на лявата страна е север. Балкончето не е много голямо, но е достатъчно за да се сложи малка масичка за кафенце. Показваме, всичко е с дърво. Много добро състояние. Почти няма нужда от ремонт. Може би по желание едно леко боядисване. Ето показвам още веднъж хола. Той не е много голям, но достатъчен за живеене или за отдаване под наем. Сега ще покажем и спалнята. Тя е отделна. Показваме и нея. Тук също имаме голямо двойно легло. От нея също се излиза на балкона. Ето това е вратата. Тя също е източна. Тук сутрин ще грее слънце. Лятото може би няма да е толкова приятно, но има за това завеси. Имаме гардероби. Показваме спалнята. Тук също имаме леко скосяване, но аз съм, например, 1,70 м. То е над мен, така че горе-долу няма проблем с тези леки скосявания. Пак казвам, апартамента не е на последен етаж, а на 4-ти. Над нас има още един етаж. Показвам камината, отблизо да се види. Хола с кухнята. И малък чудесен апартамент. Страхотен ваканционен имот. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.